И тъй като образът му се изгубил в дебрите на митовете и прекомерната патетика, винаги е било важно Паисий да е велик и никога не е било важно защо. Не са я чели историята, неразумни юроди и до там. Поехме на път, за да намерим отново свети Паисий Хилендарски. Той е монах от Атон. Авторитета на тези хора е безспорен. Той живял същия живот, който и ние живеем. Градихме парче по парче образа му. С изненада тълкувахме нови документи. Ние предаваме кода на 18 век с кода на 21. И така го видяхме. Имаме повод, но ни е събрало най-вече любопитството. Онова от тъканта на нашата професия. Искаме да открием истинския Паисий, трудно различим за толкова много митове, краеведски амбиции и патетика. Сложна задача. Затова я поделяме. Отец Паисий е обект на толкова много статии и обемни трудове, че изглежда невероятно колко малко са сигурните данни за живота му. Но за да се изчистят всички идеологически наслагвания около хилендарския монах, ще търсим фактите и ще градим образа му отново. Това ни води на експедиция към Атон, Света гора. Автономна монашеска република от 20 православни манастира. Първите се появяват към 9-10 век, когато Атон е един от многото духовни центрове на православието. В рамките на Османската империя обаче, манастирите в Мала Азия постепенно затихват. По времето на отец Паисий, Света гора в Атон е най-големият и авторитетен център, който успява да се съхрани и развива. Два от манастирите пазят следите на светия отец – Хилендар и Зограф. Но само библиотеката на Зографската обител отваря съкровищницата си за екипа ни. Това е старата библиотека, която подновихме последните 7-8 години и направихме и тая малка експозиция. Сложили сме и така представителни документи и ръкописи от историята на манастира. Най-стария документ, който имаме в манастира от 980 година, в който за първи път се споменава в писмен извор Зографския манастир. После 9 век започва да се населва Света гора изцяло от монаси и лека по лека се утвърждава нейния статут, който винаги е бил покровителстван от византийски император. Имаме в нашия архив доста византийски хрисоволи императорски. Имаме една грамота от Йоан Александър, която е по същото време издадена, в която той изтъква своите заслуги. 12 век монасите българи вече отчетливо преобладават в Зографското братство, заедно с гърци, сърби, руси, власи, украинци. Манастирът получава дарения от цар Иван Александър, Иван Асен II и Калиман. Има земи и села в областта Македония. При турското завоевание светогорските манастири успяват да се съхранят под ръководството на Цариградската патриаршия, стават много влиятелни и излъчват повечето от цариградски патриарсии. Тук вече е самата история. Всъщност се оказа, че това, което е ценно в история славянобългарска, много малко или никак не е известно на нашите сънародници. Хората, които идват тук, и аз ги питам, чели ли сте историята? 97-8% не са я чели историята. Или в училище нещо са прочели, но никой нищо не си спомня, освен крилатата фраза. То не е първо, но е крилатата фраза от неразумни юроди и даже до там. Затова Зографското братство решава да направи нов превод на историята. Старият е над 80 годишен, за това време науката е натрупала повече данни и за времето, и за езика. Но освен по-разбираем, монасите осъзнават, че е крайно важно да направят критически прочит с бележки, за да може всеки сам да стигне до нейното величие. С тази отговорна задача се захваща екип от учени. Един от тях намираме в опит да разчете скрития текст под стар палимпсест. Моята идея беше тогава да направим точен превод, който да замести идеологическия превод на Петър Динеков. Той е част от едно друго време, в което имало други поръчки, други потребности. Защото фактически за нас винаги е било важно Паисий да е велик и никога не е било важно защо и с какво той е велик. И вече когато преводът беше готов, всъщност човек осъзнава, че това нещо е много по-дълбоко. То има много по-големи измерения, нали? Много
нали, поставя други граници, нали, на личността. За новия превод се налага черновата, написана от ръката на отец Паиси, да излезе иззад витрината. Вече 260 години манастирът пази неговите слова, написани в зограф. Макар и хилендарски монах, Паиси пристига тук да работи на спокойствие. За себе си е крайно лаконичен. Малкото, което си е позволил да отбележи, е написано само в черновата, че е дошъл в Атон като иеромонах от Самоковската епархия през 1745. Проявява видимо предпочитание към Рилския манастир. Той има така един пасаж посветен на Рилския манастир, доста солиден. И не е изключено и там да се е замонашил. Си е написал черновата, след което си е направил собствена белова със собствения почерк. Черновата е останала в Сографски манастир, защото повече не му е трябвало. Как се разбира, че това е оригинал на Паиси? Че това е от ръката на Паиси? Значи това го установи Йордан Иванов през 1906 година и това е сравнение на един такъв подпис, само че този подпис, с който разполага Йордан Иванов, е запазен в архива на Сленски Карловци. Сравнението на почерците натрапва едно друго прозрение. Този на Паиси е много далеч от калиграфския почерк на школувания книжовник и много прилича на онези бележки в светогорските кондики, с които са отбелязани стопанските дела на манастирите. Това означава, че това са хора, които са се занимавали с... Значи аз не бих го нарекал дори търговия, но с примерно снабдяване на необходими неща за нещо. Примерно сега се прави ремонт, да кажем, трябват примерно 2 кубика дървен материал, прави гради. И един монах се хваща, отива, поръчва ги, пише в кондиката. Някаква известна прилика на този почерк има с почерка на Стоянчо Ваклинович, който е негов, според мен, е племенник. Оригиналът на писмото на Стоянчо Ваклинович до дядо му или чичо му Паиси се съхранява в библиотеката на Хилендар. Там достъпът е труден дори за учените. Затова се налага да използваме фототипно издание на документа, за да осветлим този неизвестен до сега факт. Писмото по всичко личи, че е до близък роднина. Нали, ние сме добре, вие как сте, пращам ти поздрави от този, пращам ти от оня и така нататък. И след това се минава към същността на проблема. Нали, тук имах един хесап, нали, и така нататък. Какво да го правя хесап, общо, защото е сметка. И първите поздрави, които той праща, той казва: много поздрави ти докесавам от майка ми и от тетка Стаменка. Което означава, че най-близките хора, от които той му праща поздрави, са неговата майка и леля му. Фактически Стоянчо Ваклинович се титулува родственик на Паиси, като се обръща към него проигумене дедо мой Кир Паисие. Освен двете сестри и Лаврентий, за когото сам Паиси посочва, че му е брат, няма други запазени документални свидетелства за семейството му. Стоянчо иска очевидно финансов съвет от чичо си, вероятно приема Паиси като вещ в стопанските дела, а приликата в почерците на двамата навежда на мисълта за една и съща школа. В смисъл, школа, то е било някакъв тип църковно училище, където са ги учили да пишат. И за мен това са реално търговските почерци на 18 век, защото Паиси не е бил школуван книжовник. И това е сигурно. Разликата в почерка на Паиси с калиграфските на книжовниците от 18 век е очевидна. А че той е бил финансово обигран, обяснява всичко останало. И доброто му образование, и успехът му като таксидиот, и авторитета му сред братството. И още нещо извън клишето. Отец Паиси със сигурност не е бил беден монах. Тъкмо обратното. Документи за дарения и заеми доказват, че е бил от състоятелните и многоуважавани монаси на Атон. Не е бил беден монах. Не е бил беден. Това откъде имаме като знание? Това го имам от Иван Васов. Да.
докато това, че не е бил беден монах, е от тези 500 гроша, които той дава назаем на манастира си, от това, че нали, е част от манастирския събор, от това, че подписва финансови решения, от това, че е бил проигумен, че съветва проигумен Стефан за друг хилендарски проигумен, какво да прави с един дървен материал, който трябва да вземе от Солун. Тогава, как един финансово обезпечен млад мъж става монах? Както сам Паисий посочва в черновата, той е бил на 23 години, когато отива в Атон. Тогава е център на исихазма, най-високата степен на отшелничеството. Сега изглежда необяснимо, но не и за времето си. Нека не забравяме, че точно втората половина на 18 век започва антропология на промяната. Тя е свързана с активните контакти и обмени, търговски, културни, духовни. В основата на балканското, в това число на българското възраждане, всъщност стои търговията. В условията, за които говорим, тя се извършва физически с трансфер на хора. А още по-хубавото е, този трансфер на хора означава трансфер на идеи. Нашите земи много бързо се включват в този търговски оборот и се проявява интерес не само към високото знание, но и към прагматичното знание. Съвсем естествено е това знание в отделните населени места да се търси от монасите, които са създали килийните училища. Тласкат българските представителите на българския елит да дават децата си, да се обучават, да продължат всъщност занаята и традицията и да придобият по-висока образованост. И ако първоначалният план е бил да се подготви да продължи и да разшири семейните дела, Паисий най-вероятно е последвал убежденията и сърцето си. Но 18 век е труден и за самите манастири. Те са на ръба на оцеляването си. Монасите сами обработват земята, лозята. Налагало се да стават занаячи. Стигат до там, че в разрез с църковния канон, монасите продават или залагат най-светите си ценности. Свалят обкови от Евангелие, бисери от икони. Налага се да пращат монаси надалеч, за да събират помощи и да привличат поклонници. Няма допълнителни нови данъци? Не, допълнителни данъци не. Данъците прогресивно си нарастват. Сега, интересен детайл в целият този разказ най-вероятно е, че ханифитската правна школа, която доминира в Османската империя, това е една от четирите правни школи в исляма, третира не манастирите като комплекси в този процес, а манастирските братства. И имало е случаи, в които манастирите са били принудени да откупят отново своите собствености, тъй като Османската държава им обяснява, че те владеят своите имоти неправомерно. И това води до разцвет на таксидиотството, фактически на пътуванията на монасите за събиране на пари. И Хилендар, който се намира в особено тежко положение, за разлика от Зограф, например, защото Зограф винаги имал имот извън Османската империя, и то в така добри размери. И поради тази причина те взимат едно важно решение, съборно решение, то тия неща стават само с събор, да разделят наличната частица от Светия кръст. Тоест това е най-голямата светиня на християнството. И ти взимаш решение, че трябва да я сцепиш на две. И с едната част да се ходи на таксиди, т.е. да се събират милостиня. И под този важен документ от 1759 година, парафиран от двама патриарси, доста високо в иерархията, стои подписът на отец Паисий, като част от събора или висшата управа на манастира. Същият подпис, който виждаме под разписката за заем от 500 гроша, които свети отец дава на Хилендар през 1775-та. Още един неочакван факт. Излиза, че отец Паисий не е починал през 1773 година, въпреки че срещу това стои друг документ, черно на бяло в хилендарската кондика. Там е отбелязано, че 1773 година се е прибрал монах от Ампелино и е донесъл веста за смъртта на проигумен Паисий и негови вещи. Но внимателен прочит на всички манастирски документи от това време разплита това противоречие. В Хилендар е имало двама с името Паисий. Извадих всички споменавания на
Паисий, на името Паисий. И това, което забелязах, е, че единия се нарича само проигумен Паисий, а другия обикновено се нарича брат наш проигумен Паисий. Тоест имаме една редица уважителни обращения преди да се каже името Паисий. Хипотезите за титлата проигумен също вече са изчистени. Проигумен става всеки иеромонах, успял да събере голяма сума от таксит. Или това е краткосрочен почетен чин за заслуги, докато дойде следващия монах с голямо дарение. Това от своя страна хвърля нова светлина в отношенията между двамата братя. Вероятно, не Лавренти е покровител на по-младия Паисий Хилендар, а точно обратното. А по времето на своите обиколки като таксидиот, Паисий има възможността още повече да разшири мирогледа си. Тръгвайки да търсят с помощ тествователство, да набират средства за манастирите, таксидиотите сами се превръщат и сами изграждат една инфраструктура на информация и на комуникация. И то на информация не на базово ниво, а преди всичко на обмен на идеи. Метосите са създадени като утилитарна инфраструктура на църквата. В смисъл, място, където хората могат да отседнат по пътя си и така. И ясно и съвсем логично е, когато имаме пътуващи монаси, и то от Атон, и то от български манастир Зограф, или който и да било, които пребивават за известно време на едно място, че това място се превръща в място на общуване и на общение. Тук можем да търсим мотива на Паисий Хилендарски за написване на история славено-българска за неговите съвременници, тъй като той е провидял в многобройните си контакти с своите сънародници в села и градове, е провидял нуждата и е усетил нуждата да бъдат така, те да получат знания за собствената си история и повече упование в своята народност на принадлежност. Вдишвайки пробуждащите се надежди на своите сънародници, Паисий със сигурност реагира на засилващите се идеи на илиризма или обединение на славяните в една държава Илирия, но под сръбска егида. Със сигурност отношението на монасите и средата в Хилендар, който е сръбски манастир, подлютява чувството му за историческа справедливост. Големия проблем е, че в Хилендар има достатъчно сръбски родословие. Вероятно, и той си го пише, и сърби и гърци ни обвиняваха, че нямаме история. И вероятно е тръгнал да търси първите си сведения още в Хилендар. И ги е намерил. Първо в Хилендар е чел историята на Цезар Барони. Цезар Барони първо е един римски кардинал, на когото е поставена задачата да напише обща европейска история. Той имал достъп до много извори, защото е бил и библиотекар на Ватикана. И в 1719 година излиза тази книга, която отец Паисий е ползвал активно, за да събере данни за българите. Хилендар има една-две български царски грамоти, които той вероятно е видял. По същото време, Хилендарското братство изпраща Паисий в Сремски Карловци, за да прибере останалото след смъртта на архимандрит Герасим. Мисия, която свети отец приема охотно. Там ще има възможност да се зарови в богатата митрополитска библиотека и да потърси други източници за нашата история. Затова, освен че носи оригиналния подпис на отец Паисий, две разписки оттам са крайно интересни. И двете подписани от карловецкия митрополит Павел Ненадович. Двамата определено са се срещали и не е изключено Паисий да се застоявал с дни в библиотеката на Ненадович в манастира Грегатек. Съществена подробност, като се има предвид, че Павел Ненадович е свързан с поръчката и изработването на стематографията на Христофор Шефарович. Още един от силните дразнители за хилендарския монах, които го потикват да напише историята. Ако погледнем стематографията, тя е апотеоз на илирийската идея. Защото тя започва с една камара светци. След това имаме една изключително важна литография. Това е апотеоз на Стефан Душан. Най-вече срещу идеята на Стефан Душан като обединител протестира Паисий, защото той в история славяно-българска пише: чули от бабите и нарекли Стефан насилни, Стефан силни. А той е Стефан насилни, защото е убил баща си. В Сремски Карловци Паисий попада и на още един източник, който цитира в историята си. Книгата на бенедиктинския монах Мавро Урбини за царството на славяните.
отново привърженик на илиризма. В нея Рубини обяснява лаконичното представяне на българските царе с изопаченото описание на историята ни, писана все от чужди автори. С тези две книги Свети Отец се връща в Хилендар да напише славяно-българската история. Названието славяно-българска също не е случайно. Това е свързано с една обща тенденция, която започва от Петър Велики в Русия, когато той създава гражданския шрифт, прави така една езикова реформа, можем да кажем. Тъй като държавата в Русия има нужда от такъв гъвкав език и църковния език затруднява функцията на държавата. И в документи, които можем да разгледаме от този период, се говори със славяно-руски, т.е. този нов език. Славяно показва връзката с църквата, а добавеното руски става нарицателно на говоримия език. Върху новите преводи в двора на Петър работят и изявени сръбски книжовници, които по-късно се връщат в Сърбия и прокарват идеята за реформа и на сръбски език в по-разговорна форма, която те наричат славяно-сръбски. Отец Паисий се намира в средата на 18 век в, както знаем, сремски карловци, обикаля тези земи. Той е бил в контакт с тази тенденция, която се появява. А неговият текст е диалогичен и полемичен. И така нарича този славяно-български пак с идеята, че използва един висок език, който е по-присъщ към църковния свят и един по-народен, който всъщност е български. Но това, което днес е трудно за проумяване, освен прозрението на отец Паисий и дефинирането на български език, е неговата концепция за българската история или за българоцентричната история. Векове наред историята е само тази, свързана с Божията промисъл или тази на византийските императори. И в средновековната матрица всичко започва от историята на Божия народ и сътворението на света. Ние българите реално нямаме концентрирано писана поместна история, т.е. наша си история. Нашата история винаги е била представена или във византийските хроники, които ние сме превеждали, или ние сме си я добавили под някаква форма към византийските хроники. Типичен пример за това е Манасиевата хроника, където нашата българска история е дадена в бележки под линия. И отец Паисий се опитва да състави една цялостна концепция за това как нашия народ е произлязал от, нали, въобще славяните, как произлизат от Мусох. Първо са видяни със свещените корени на нашата история. Нали. В тая хронология отец Паисий умее да намира Божия промисъл за нашия народ. И в началото на тази свещена българска история отец Паисий слага Свети Свети Кирил и Методий, най-силният, най-убедителният ход на хилендарския монах. Един, би го нарекал, идентификационен фактор, който и до момента е основният в нашата самоидентификация като българи. Всъщност, Кирил и Методий през средновековието не се празнуват заедно. Но това, което прави отец Паисий, е, че той ги обединява в едно, говори за двамата, говори за тях като създатели на азбуката. И този наратив ражда първите празненства на Ден на Кирил и Методий и Ден на буквите през средата на 19 век. Ето защо, за да отбележи 300-та годишнина от рождението на Свети Отец, Националната библиотека избира именно денят на Свети Свети Кирил и Методий. От архивите за поклонение пред делото на отец Паисий са изведени преписите на неговата история. От 50 оцелели преписа Националната библиотека пази 26. Ваденето им е истинско свещено действие. Но първо минават през строгия преглед на реставраторите. Някои от тях получават нов дигитален живот. Истинско събитие за повечето изследователи на Паисий. За съжаление, както за много голяма част от нашата ръкописна колекция, нямаме историат, така да се каже. Как и по какъв начин са дошли тука? Всъщност, като изключение, бих искала да кажа специално за тази книга, която е първият препис, направен от бъдещия епископ Софроний Върчански, тогава Стойко Ярей в село Котел, тогавашното. На първа страница той е описал цялата история по създаването, по присъствието на Паисий в Котел. Така пише в бележката, че си историю принеси я
Т.е. донесе Паисий Ерумунах от Света гора Атонска. И това е първия запазен, при това за наша радост, датиран препис. Когато съпоставяхме ръкописите от тъй наречената архаична група, ние се убедихме, че имало две белови. Едната е разпространена в Североизточна България, а другата е била разпространена в Самоковско. Защо отец Паисий спира първо в Котел, вероятно днес няма как да научим, но със сигурност добре е планирал разпространението на историята си. Той отива на места, където познава хората и знае на какво може да разчита, където може би е бил, където има метоси на Хилендарския манастир. Затова Жеравна Котел е едната дестинация, другата е Самоков. Вероятно и поп Стойко Владиславов или Софрони не е случайен избор. Може да припише с калиграфска сръчност историята, но може и да посее семена в плодородна почва. Софрони оставя този препис в църквата, в Котел, явно за да се запази добре, но той е направил по-късно още един препис. Този препис професор Надежда Драгова нарече учебник по българска история, като нейната хипотеза е, че поп Стойко Владиславов, който освен свещеник е бил и учител в Котел, го е използвал именно като учебник по българска история. След това еленския препис на Дойно граматик, подвързан с цялото издание на стематографията на Христофор Жефарович. Едното е текста, а другото е картинки, гербове и по-късно, доста по-късно, на поп Пунчо от село Мокреш. Даже си е направил и автопортрет, два на брой автопортрета. По всичко личи, че преписите са емоционална реакция на хората, не са поръчкови. Така върви и през 19 век. Всъщност повечето преписи са късни или истинското разбиране и интерес към история славянобългарска започва близо половин век след написването й. През 19 век вече историята започва да се преписва не само от свещеници и монаси, а и от учители, ученици и дори представители на тъй нареченото трето съсловие. И вероятно вече начинът, по който те я възприемат, е малко по-различен. Двата търновски преписа, преписвачите Петко Славейков и Христо Драганов, издирват от по-стари книги и изображения на български владетели и го рисуват със своята юношеска наивност, можем да кажем. С оглед на интелектуалното развитие на самия Петко Славейков, тези двете книги са много важни, тъй като той до тогава е имал желание да става монах. Но казва, след като направих тези преписи, Паисиевата история разсея калугерската мъгла от моя младежки мозък. Паисий дава един импулс. Импулс не само да се интересуват хората от историята, но импулс да я правят така, че тя да може да бъде проповядвана, тя да може да бъде четена пред много хора и те да я разбират и да се вдъхновяват от нея. И така го разбрахме, и сами се убедихме, и оставихме всеки вътре в себе си да го види. И не образа на художника, а историята на времето да очертая снагата или къмо. И запалихме свещ и отправихме молитва за българите в храма, който още пази неговите стъпки, така както сам отец Паисий е сторил, в търсене на просветление, за да напише нашата история. История славяно-българска по Божия промисъл.